6, 5, 4, 3, 2, 1, Ajde! Uspetno stišćeni, brzo Valino. Qua tempo non fa? Ajde! Методи! Не, Методи ме отреза. Въобще не мога да настигнем. Засмукваш. Нема бе, догоре ще карам с тебе. Все пак от тебе ми е резервната гума. Ма давай, напни, че Методи ще ни бие. Сега ще дойде Байро, викаше. Ще сгъне. Трябва 5 км бутания ни е дроп. Ние имаме 10. Не може. Сериозно ще го даваме втората половина. Давай. Кой иска да напине, не ми е. Та чешма, бе. Имаш чешма тук. Само тук? Ама много близо до старта е. Няма смисъл. Това е на 4-ти километър. Имаш чешма.
Сваляй зъбци, венци. Много пауър имаш сега. Пази се за катеренето. Не, сега. Тук и той. Иде. Сваляй тук вече оти. Май след малко иде Баил. Още ли има? Колко е бе? Ние сме на 6 км вече. 10, не знам. Нали на едно место има улево и почва по-изкачване малко такова. По-стръмничко. Какво минава, това е? Не, черен път е. Каква чуе? Асфалт. Това е магистрала бе, това е Хемус бе. О, какво е хладно, тук е хубаво. Ева, хубаво. Какво става? Нещо ще помагаме? Ще се паш? Да, но. Не, мен ще ме настигне. Мога да ни отмине. Ще. А те пускам да минаш? Не. Защото аз повече от това не мога. Ирак 2 пъти. Да не иде па на сватба. Едно починалете, едни момичета. Ирак да се бием. Браво на тебе. Аз мисля, че си напреда някъде. Не, аз станах последен, наистина. Хайде да не те бавим. Давай. Не ме бавиш, аз трябва с тебе. Давай. Аз знам, че можеш повече. Много ма искам. Въобще вика само наравно е вика. Къде ти равно? Равно ако едвам се тътриш. Ако напъваш, си го усещаш. Баира. Той със сигурност го усеща сега в момента. Ало, това слънце вече напече яко. Потта се лей, пулса в червената. – 50 минути, 13,8 км. Това ми взе душата, бе.
за момента сменям водата. Ясно. 14 км на Мекана трета е минато вече. Сега идва трудната третинка май. Чарниците. Тук малко катерене и после май пак спускане. После пак малко катерене, после бая спускане и после яко катерене. Нещо такова е програмата. Пулса е яко лютеницата. Не е добре. Върти! Не се чуди. Уж спускане, па трябва да въртиш. Кое е това нещо? Къде сме, бе? Тук пътеката много странна. Ще мина тук. Между кондювците. Чудат ли се? Колко въобще ще ми дойде тук една чешма го има да блика водата, студена, ледена. Ама нема. Нищо. И малко спускане не е зле. Въпреки че сигурно беше това. Няма да има. Общо взето. Малко по-натам май още малко.
Еле, майко. Вземи тази кала. Много е малко така. Той нереално бе. Плаваме през средата, а? Чудесно. Айде спускането. Който разбира, тук не спира. Само газ. То па някакво мизерно спускане, но аз пак си нещо. Ай, чак ми стана студено. Тук е хладничко. Още надолу. Добре. I will take it. И тук сигурно, че слизам да бутам, най-вероятно, нали? Бутачка. Нещо разбрицалиско. Да. Слезна, ако искаш, да, ще го... Да го хвана. Интересно. Казаш, не сте го ударали? Нещо кажеш. Да е криво. О, то сам, тия са малко пипкави. Да, аз ще върта, ти го натискаш. Още трябва го на... Какво беше? Трябва го навие или отпусне? Да се навие. Ма уж няма удар, казаха. Това до край май го отпуснал. Обаче... Имаш ли такова... Учи да го... Малко ограничително да му... Я върни малко надолу и поспали. Май, ще го взема да го строшим още повече. Викам, ап. Моето няма турбо да го ева. 20 км, час и 39 минути. Аз имам чуш, че карам от 3 часа вече. То нема и 2. Интересно как върви времето. В гората, като се мъчиш. Чакай спускане. Това си аванта. От всекъде. Айде, пункто! Ще ни биде! Спирам, няма! За добрите, кое значи това е мястото. Тук е наградата, баш. Тук е наградата. Мерси, ще си сипвам. Правили момите. Банани. Те не са ли пред нас някъде?
Чакай сега. Пълниме. Благодаря. Тук капачките ги събираме. Да. Добре. Ето, ако ти нямаш да поизпът. Не, аз имам още едно ще. Колко 70 човек и рекоко ли са се спуснал? Тръгнали? Какво да донеса? Колко по-назад, толкова по-жадни са. Да, това го има. Какво да донеса? Водичка. Колички и отзаро багажите има още вода. Мерси, жив здрав. Айде, лека по лека. Така. Кой знае, тук мога да е нещо страшно сега. Малко стъркай ги тия спирачки, да е. Леле, майко! Ау! Ама това натам ли е? Некои отидеха на другата страна. Аз виждам от среща флагчета. Това тук да го въртиш, трябва да си момент. Тук е направо невероятно, ако някой го качи на ход. Аймо!
как се преба. Види ли? Можеш да минеш отстрани. Още 900 метра катеране. Айде, почти свърши лесното. Лесното ли? Няма, трудното свърши. Как е, батерията държи ли? Искаш ли нещо? Лепенка? Добре. Много добре. Къде е тука, бе? Къде го е знал коловоза? Нямаше си друга работа. Не виждам никакви знаци. Което е леко обезпокояващо. Ето го. Бегай, Марко! Айде! Мерси! Какво става? Дроп ли има? Тук има фичери. Давай леко. Внимателно. Добре, айде. Минавай. Тегавко е тука. Благодаря ви.
Окей. Малко се оклепаме. Нема само чистия си ходим. Ето, много яко това състезание, къде доведе. Човек мога кара така по река. И да го перат копривите. И да си у река едновременно. Деми! Тази вкусна така. Тия стрелки тук. Откъде ще се мрели? Ау! Вземи! Това беше неочаквано добро. Не мисля, че мога да си заключиш опчето тук. Няма смисъл. Снимаш ли бе, Байко? Уж снимаш. Айде на павание до край! Не съм умрал, бе! Къза ми е направо леща. Утре ще почива. Браво! Напиняне. Медал? Какъв е? Първи? Браво, бе! Кой да става? Прибарахте май? Еми сигурно. 2 часа и Мачи ме. 34 По-добър от минути. мен. 2 часа и 34 минути. 25 минути преди мене си минал. Ама аз бях много бърз на изкачването и На тия спускането. камъни не знам как оцелях. В рекичката ли? Да, бяха много яки. И аз с твърдака и на подкача. видели имаше една такава резка дупка. Там имаше две момичета спря пред мен и я Аз я преходихме. видех и я минах на задна гума. Аз се забих, викам добре, че направих чорт. Едно момиче си една мекица как ме изпревари там в тези камъняци. По-надолу спрех и се прекръстих, викам това не беше истина. Има талантливи. Гуше. Айде бе, машино. Ти си бил зад мене плътно, бе. Плътно преди 20 минути, нали? Не бе, колко ти показа като време? Пише жив ли си? Колко? 37? Не, 7 минути си бил зад мен. Сметай. Ево. Аз се хинах да бутам, така или иначе викам. Иначе спусканията бе един път. Как бе спирачките? Супер! Спусканията бе много по-добре от вчера. Трасето е топ. Трасето е топ. Как е нашата категория? Смърт! Нашата категория лата е смърт. Номер единьо. Обаче като избутахме,
После надолу е ти. Минеш ли Категория е ти. категорията? Обаче нашата категория не е Най-бързо. силната категория. Добре, добре. Мега тепели. Оказа се, тежката категория не е много участници има. Не. Защото сме най-зарипнени, ще ги скъсаме. Пускай Ако си ми. имаше спуска, не още със сигурно ще те понастигнеш малко. Да. Ама много бутание, брат. Но и аз бутах много. Аз даже имам чувство, че всичко бутах. А видя ли го онова правото Какво нагоре? време даде? А? Не си го е дал. Видя ли бе? Ма отдавна ли си тук? Правото нагоре къде беше? Значи съм изкинал. Правото нагоре къде беше така. Стената, бат. Да, точно. Ние се гонихме тук на финала. Стигнах обаче вече тук на равното и напнах и го минах за малко. Аре бе, бавняр. Защо ме би, бе? Без да искам. Не можах, Колко? 10 метра пред мен финишира така ли? на павах и не можах да го стигна. Така напъване до край, бе. Все едно борба за финал. Съсипахте държавата, бате, не мога ви догоня.